това видео ще ви покажем как да използвате Quantity Manager на WebSeller Guru. Така. За да активирате Quantity Manager, първо трябва да си го закупите, съответно от Plan Models. Отивате най-отдолу са модулите и съответно си го закупувате. След като вече сте го закупили, трябва да го активирате за съответният eBay профил, за който желаете да използвате Quantity Manager. В конкретния случай това е тестов акаунт, има само един. Той вече е активиран. И отивам на Quantity Manager. Така. Тук ще откриете, че всичките ви продукти са вече добавени в системата и имат зададени по подразбиране обикновено инвентори 9999 и дисплей 5 или 10. Ако желаете да промените тази сума, оставяте Active на Null и от Global Display пишете примерно 1 и Update All. Съответно, както виждате, вече започва да се следи, системата ще следи и ще държи Last One продажба. Ако искате да са повече, по абсолютно аналогичния начин. След като вече сте задали желаните от вас настройки за всичките ви продукти, ги активирате за следене. По този начин, когато се реализира продажба, дисплея ще стане толкова, колкото пише тук в вашият eBay item. Съответно, разликата между останалите Quantity Manager системи и нашата е, че от тук може да променяте наличността на всеки един продукт индивидуално. В конкретния случай този продукт мога да го направя да бъде с 4 quantity, натискайки Enter, ще му обнови настройката директно и в eBay, след като тук платформата показва, че е актив на Yes. Тоест, услугата е активна и в реално време обновява наличностите в eBay. Ако този продукт е Good Till Cancel и желая да отида на почивка и не желая да пускам Vacation Mode, мога да сложа дисплей 0 и по този начин продуктът ще стане с 0 наличност. Също така, ако желаем да направим това за абсолютно всичките ни продукти, просто тук пишем 0, кликаме Update All, единственото условие е Active да е активиран. За клиентите, които продават продукти с 30-дневен период или по-малък и желаят след продажба да се релиства, активират опцията Auto Relist. След всяка продажба системата автоматично ще релистне вашия продукт и ще го импортне обратно за следене при нас. По този начин след всяка продажба продукта ще се релиства. Други опции имате дали да активирате AutoRelist глобално за всички или да го спрете. Аналогично глобално да активирате за всички продукти да работи Quantity Manager или да бъде спрян. И общо взето е това за следенето на наличностите през нашата платформа.